Чакам Божидар да отиде да си вземе кафе. Аз съм си направила матча за изпът. И отиваме най-накрая на спа. Чудя се защо в неделя има толкова много народ в центъра, но... Център. Добре, видяме как снимам. Значи току-що една жена се разходи из целия паркинг, за да си остави турбичката, очевадно не на кошче за покупка. Ани от бъдещето се включва тук. След като пристигнахме, отидохме на спа, беше много отпускащо. После се оправихме за вечеря и си накъдрих косата с този сешуар тип Dyson, но не е Dyson. Не съм снимала много от нашия престой в Кингс Вали по очевадни причини, исках да си отпочинем пълноценно, затова оставям следващите кадри само с музика за фон. Добро утро! Днеска е 11 февруари и реших да дойда да карам кънки. Намазах се дори със слънцезащита и изгорях малко. Добре, сега те оставяме тук някъде. Сега си на кърпички. Интересен факт за мен, но мама ме е качила за първи път на кънки, като съм била на 2, в момента съм на 22 и няма 2 години по-късно е започнала моята спортна кариера, ако мога така да кажа. Ови, професионалният спорт е до време, в момента кънките са ми хоби. Знаеш колко ми е забавно? Знам! В края на свободната парзалка реших да направя точно този тренд, а именно където лежиш на плажа и има пясък и вълни. При мен е лед, но стана интересен, можете да го видите в TikTok. Отивам до магазина за месо, тъй като ще правя пилешка супа, така че ми трябват пилешки булчета. Да. Много обичам тази чанта. Взех пилето, поне 15 000 пъти си изкочи глезените на тротуарите. Не ги има, ама са в пократително състояние. Вей самаш. Какво става? Как се чувстваш? Къде идваш сега? Искаш да се гушкаш ли? Направила съм си матча и отивам на гости на една от моите близки приятелки и колежки.
Самърче. Здравей. И какво? Беше много мръсно навън. Да. Реших заедно да разопаковаме татката ми от Озон. Вътре има настолна игра, която поръчах за мен и приятеля ми. Да. И колената елха все още седи. Просто не намираме време да я приберем кашона. Много се надявам да е интересна. Играта става за до 4 души, което е чудесно. Време да обичаш и също така отзад има ето такова, дето пише от подарявам ти еди колко си часа, цяла вечер, в които да обичаш подаръка си без прекъсване и без вина. Обещавам, че през това време няма да те занимавам с нищо друго. Другото е, няма да очаквам да вършиш още едно нещо или ще сте само ти и твоето любимо нещо. И тук има с комплименти от Озон. Много е сладка. Ема да. Добре, това кашон го махам. Ето я играта. Найс. Много е хубава. Ето така изглежда отзад. Малко лирическо отклонение. Това нещо на лъж е брутално. Много хубаво мирише и в последния месец, като си правя такъв тип прическа, го използвам вместо лак за коса. Така че да седи по-хидратирана косата, защото не. И това е посрещане. Хочеш да се чешеш. Здравей. Аз не знам какво да говоря. Защо? Трябва да влогчим. Ами не знам, аз мислех част от това просто да вкарам в влога, който е седмичния. Добро утро! Днес е 14 февруари, денят на влюбените и отиваме с Божидар да караме кънки. Така че, stay tuned! В момента съм подпряла телефона на мега неудобно място, но искам само да покажа нещо. Така, взех на мама все пак, защото Свети Валентин не е само за влюбените. Ето това коле, мега е красиво. Да, камъкът е Мистик Топаз, има адски трафик в центъра, навсякъде има и полиция. Божидар отиде до месарския магазин, в момента го чакам. Пресичат както си искат, това е ясно. Но и много коли... Трамвая. Много коли буквално си карат както си поискат, не се съобразяват, задминават, изпреварват те и така. И един изведнъж просто излезна, защото бързаше, разбира се. И това мега ме напрегна. Защо? Защото буквално ни задмина, не ни изчака, а трябваше. Той просто бързаше. Поне имаше букет явно за приятелката си. Надявам се да е за приятелката, не да е за любовницата. Да, и просто като ни задмина, обърна се, погледна насам и просто защото видя, че има жена в колата, демек мен, и просто беше като ясна работата. Аз не шофирам в момента. Та така. Той беше в грешка, само това ще кажа. Независимо, че... човек, оглеждай се. Оглеждай се! Много ми харесва как съм си спретнала прическата. Да. Това е букет с 9 рози и някой умник е решил 2 от тях да ги отреже. Много гадно. И дори беше оставил едната. Реших да ви споделя, именно, че човек трябва да е самодостатъчен. Това нещо го осъзнах, може би, преди няколко години, както се каза, по трудния начин, но пък това е за добро.
Ако човек не може да е собствената си компания, той става зависим от околните. Независимо дали е във връзка или е с приятели. Става зависим. И това вреди не само на единия, но и на другия или другите. За какво говоря? Не са ти необходими другите, че да се чувстваш спокоен, щастлив, специален. Това са неща, които са трудни за осъзнаване, защото на мен ми отне доста време, защото си казвах, как така? Те другите ме правят щастливи, като излезем, се смеем много. Ако някой направи някакъв малък жест за мен, ще се почувствам специална. Да, това не казвам, че няма да се случи и не трябва да се случва, напротив, но когато започнах да правя малки неща за себе си, от типа, сега сама ще излезна в парка да се разхождам. Такава мисъл ме плашеше преди години. Как така сама да излезна да се разхождам в парка? Другите хора ще ме гледат, все едно съм аутсайдер, все едно си нямам никой. И не знам, и аз си вкарвах някакви странни мисли в главата, че те ми се подиграват, ще ме гледат странно. Ами да, и към днешна дата хората ме гледат странно, ако съм излезнала сама някъде и просто нищо не правя. Просто си слушам музика, защото в момента аз това искам да направя. Така, но това е живота. Не можем да променим другите хора, нито чуждото мислене или каквото и да е темпи подобни, но можем да променим нашето мислене. Как започнах? Първо започнах да си правя неща за мен мънички. И говорим от дома вече навън, нали, за излизане сам. Защото това е малко по-екстремно изведнъж да се случи. Почнах да слушам повече музика. Аз обожавам да слушам музика, да си тананикам, да си пея, нали, абсолютно всичките тези неща. Пак да рисувам, да чета. Докато чета, примерно, ще излезна на балкона, ще седна, докато ме пече слънце, особено ако е лято, защото ако е зима, не е много приятно. Ще чета книга, ще си направя матча или, примерно, някакъв чай. И някакви такива дребни неща толкова много помагат. Просто самата мисъл, че ще си легна, ще си пусна някакъв филм. Аз обожавам хорър филми, така че ще си пусна някакъв хорър филм, дали ще си изпукам пуканки или просто ще си приготвя нещо за ядене. И дори мляко с какао. Самата идея, че аз мога това спокойствие да си дам. И да си го направя уютно за мен, не за никой друг. За мен. Безценно. За нас са ни необходими позитивните емоции, за да може да оцелем в този свят с всичко, което се случва. Друго нещо, което правя, освен нещата вкъщи, излизам да се разхождам в парка. Понеже ми е по-приятно, отколкото да съм безцелно из улиците на София. Просто излизам да се разходя някъде. Където мога да седна на някаква пейка, дали ще слушам музика. Ако има птички да пеят, ще слушам птичките, но просто да мога да си оценя собственото време с мен. По този начин започнах много по-малко да ставам зависима от околните, те в какво настроение са, те какво ще кажат, ще излезна с тях. Че идеята, че няма да се чувствам щастлива, ако не съм с тях, е сведена до минимум. И другото, което обичам да правя, е да си взимам цветя, дали ще са такива в саксийка или просто някакво букетче, което ще си сложа на бюрото и ще ме радва от сутрин до вечер за известен период от време, разбира се, защото букетите, уви, не са вечни. И така, това са неща, които определено ми вдъхват една живинка допълнително. Едно много приятно и хубаво чувство и определено това, като го практикувам вече за поредна година, успявам наистина да оценя, че човек трябва да е самодостатъчен, да се оценя себе си като човек и да осъзная, примерно, някои грешки, неща, които, примерно, са плюсове, които прави или минуси. Когато човек остане със собствените си мисли и наистина е себедостатъчен и не е зависим от околните, осъзнава много повече и според мен много повече може да постигне, дали в личен план или професионален. Излезна ми пъпка ето тук и ето тук. Така, тук съм наредила няколко неща, които след малко може би ще снимам за TikTok в едно видео. А именно продукти, които ще си взема за 2026 година. Имаше някакъв такъв тренд, но аз закъснях. В момента е февруари месец, но нищо по-добре късно, отколкото никога. Така, за тяло започваме, което е Caribbean Vanilla. Уникално мирише. Уникално. И, нали, това е крем за тяло. Обичам да го съчетавам, след като се намажа с крем, попие, нали, поизсъхна да не съм мазна. Тази пудра на лъж, божествена. Божествена е тази пудра. Наистина, много е хубава. Обожавам я. Просто
Уникално ме риеше комбинацията с това и това един път. Един път. Така, продължаваме с неща за коса на L'Oréal Elseve. Ето тези двете неща. Обожавам. Обожавам! Когато си правя някаква по-различна прическа и не си оставям така с натуралната си чупеща форма, използвам това. Изправя косата. Ако мога така да го кажа, смисъл води се, че за 5 минути ти ламинира косата. Много, много добро. И другото, което всяка вечер си слагам, дължината на косата или краищата, е нощния серум. На сутринта мекичка. Мека коса. Така, с тези две неща комбинирам Acne Lush Super Milk. Това си го слагам или... Много е хубава светлината, леле, трябва да снимам за TikTok. Комбинирам това, като е мокра косата. Си го слагам буквално почти на цялата коса, освен на корените. И ако искам да мирише пак така много свежо косата ми, като излизам, много малко, пръскам буквално една помпичка, втривам го в ръцете и така минавам през косата. Така че... Следващо нещо всъщност за тяло е това на Tesori d'Oriente. Не знам дали точно така се произнася. Това е душ олио. Какво да кажа? Мека кадифена кожа, ако искате. Тези неща шефски. Много съм капризна за пачовете за под очи и единствените, които към момента ми харесват, може би просто не съм открила друга марка, но към момента е ето на тази марка Skin Cyclopedia. Предполагам така се произнася. Уникални са. И вътре лъжичка и пачовете, които трябва да си купя нови. Да приключим цялото това нещо с Essence Lip Mask. На сутринта мекички. Какво ще е, Попо? Нямаш ли, мами? Тези автобуси, които са на 2 етажа. Ужас! Ние в момента сме в рая на плюшените играчи. Смисъл? Да, особено сайчето. Да. В момента чакам да се изтегли капката на лаптопа и не знам кога ще редактирам, ще сглобя цялото това видео, което трябва. Искам да кача. Много ми е уморено, трябва тепърва да готвя пилешка супа. Да. Много обичам пилешка супа. Разглеждам в общите справки в Нов български дали всичките кредити съм взела или не и какви са окончателно внесените оценки. Не, че не ги знам, но just in case. Обичам да проверявам нещата по на брой пъти. Всичко е точно. Окей. Скоро ми започва пролетния семестър, последния пролетен семестър. Кога бях първи курс, кога станах четвърти и вече съм към края. Да. Само остава една дипломна работа. За това има време. Няма да съм бързата работа, срам за майстора. И така. Хидратация. Това е краят на влога, като се замисля. Няма какво повече да снимам към него. Иначе трябва да го кръстя 1 месец с мен. И ще ви доскучая. Надявам се видеото все пак да ви е харесало. Ако е така, можете да харесате, да коментирате и много ще се радвам, ако се абонирате за моят канал, тъй като означава много за мен. Това е новост да качвам в YouTube, качвам по принцип в TikTok и Instagram. Чао, чао за сега!